В това видео ще ви покажем нашето спонтанно пътуване до едно ранчо, изолирано от цивилизацията в гъстите и диви гори на Канада и едно място, за което се твърди, че е посетено от извънземни. Ще видите как собствениците на ферма за коне съчетават фермерство и бизнес. Елате с нас, за да разберете дали ще срещнем мечка в гората и как прекарахме един ден в това отдалечено и диво място в центъра на Северна Америка. Първото нещо, което видяхме пристигайки във фермата край езерото Фолкън Лейк или на български езерото на Сокола, бяха ето тези мили животни. Конете се радват на хората тук и са свикнали да получават тяхното внимание. Те се наемат за езда от туристите целогодишно. Цената за 1 час езда е 50 канадски долара или около 33 евро. Здравейте, приятели! Намирам се в една ферма в канадската провинция Манитоба, в сърцето на Канада. Тук в Манитоба има страшно много гори и плодородна почва. Част от Манитоба е с равнини, а другата част с гъсти гори. Фермата или ранчето, в което се намирам, е частна собственост и виждате, тук има прекрасни и мили животни до мене, които спокойно може да докоснете, да им се порадвате, да се разходите и да вземете някой от тях на езда в района. Тук на това място е се е случил най-известният инцидент с извънземни в историята не само на Канада, мисля, че в човешката история. Той е най-документираният случай на... О, виж колко е сладък този! Да, точно ето вижте, много съм или аз се разсейвам докато ви говоря, тъй като те са изключително дружелюбни животни. В района на тази изолирана ферма в гъстата канадска гора се случва най-документирания в човешката история инцидент с извънземни. През 1967 година на това безлюдно място каца летяща чиния. Очевидец е местен жител, който търси злато и минерали тук. Ние посетихме района преди няколко години и в момента ви показваме кадри от българската експедиция до мястото, на което очевидецът твърди, че е видял кацане на летяща чиния, от която е получил изгарания по тялото. Инцидентът е документиран и изследван от канадското правителство, военни, полиция и учени. Пътят до мястото на инцидента е труден и минава през гъсти диви гори. Препоръчително е да сте с опитен водач. Преходът с коне отнема около 2 часа и струва 100 канадски долара на човек или около 65 евро. Тук от това ранчо, известно като Фолкън Лейк ранч, може да си наемете кон и да отидете на мястото, където през 1967 година каца летяща чиния. Може да потърсите в Google Falcon Lake Incident и там ще откриете по-подробна информация за това точно какво се е случило на това място. Хора от цяла Канада идват тук, за да си вземат кон и да отидат всъщност до самото място на инцидента, което се намира в една от гъстите гори на провинция Манитоба. Има водач, който ще ви заведе там с кон и той ще ви разкаже цялата история, ще ви покаже снимки от мястото на инцидента. На 200 или повече, дори 300 км от тук, от това място, няма почти нищо, освен гъсти гори и едни от най-красивите езера в света. Провинция Манитоба се слави с тези езера. Чиста вода, риба, а в горите наоколо има мечки, сърни, много диви животни, почти недокосвани от човека територии с огромни размери. Здравей, приятелю! Този мой приятел тук толкова е спокоен, дори премрежва очи, обича да го галят. И аз наистина много обичам да прекарвам време в тази ферма. Виждам поне 50 коня, малки понита, наоколо си обикалят кокошки, малки прасенца, пълна идилия.
Абонирайте се за канала, харесайте това видео и останете с нас до края, за да видите още интересни места. Ще се радваме на вашите коментари и впечатления. Толкова са мили, чакат на опашка да се нагушкат и да ги погалиш. Много, много невероятно красиви и много мили. И много търпеливи. Събраха се всички тук и чакат прегръдка. Да. Изключително зареждащи животни. И толкова красиви. Вижте ми ръцете от галенето на конете. Наистина красиви аристократични животни, но явно пръха и почвата тук, която има пряк допир до тяхната кожа, оставя следи. И преди съм идвала тук в тази ферма, виждате кокошките свободно се разхождат на воля. Преди имаше и малки прасенца, които също са много дружелюбни. Разбира се, конете. Изобщо си е функционираща ферма. Доколкото знам, тук на това място се дават и бунгала, в които хората идват на почивка. Може да си наемете стая в региона, да останете тук, да си починете. След това може да яздите коне, може да си хапнете обед тук на парка, да се разходите в гората. И ето по този път надолу се стига до паркинга. И изобщо целият този район е подходящ за разходка. Районът, който ви показваме в това видео, е пълен с езера, хижи и горски пътеки. Спонтанно решихме да тръгнем по една от тях, след като приключихме разходката в ранчото. Фермата с конете се намира ето тук, в тази посока, наляво от мен. Аз се движа по една много малка, тясна пътека в самото сърце на гората. Дърветата са огромни, високи. Хората са казали, ако ви е страх от мечки, не ходете в гората. Мен ме е страх от мечки и се намирам ето тук в гората. Елате с мен и ще видим какво ще се случи. Наистина не знам на къде отивам, но съм смела достатъчно, за да продължа надолу по пътеката. Много е тясна пътеката. Движа се, мога ето да пипна с две ръце растителността около мене, борове, ели, храсти. Има някакви други билки тук, не знам, боровинки ми се струва, че са това. Много гъста растителност около мене. Часът е някъде около 4 след обед. Повечето хора са на плаж на езерата, които се намират в непосредствена близост до това място, а аз съм в ето тази гъста гора. Гората става все по-гъста, има много красиви горски плодове и растителност. Корените на дърветата ето тук са сформирали нещо като стъпала, а пък пътеката отива нагоре и се изкачвам като чили по някакъв хълм. Става все по-диво, все по-страшно. Аз лично бих искала да видя сърни, не мечки тук. Има стрелка, която води надолу, показва пътя, тъй като тук пътя се разклонява, аз тръгвам надолу. Сега пък се спуска пътя, а корените на дърветата са по самата пътека всъщност могат да се видят. Първото нещо, което забелязахме тук, е огромната табела с предупреждение за мечки и диви животни в района. Пътеката е около 4 км и минава в сърцето на гъстата гора. Всяка провинция в Канада е много различна. В провинция Манитоба, тук където се намирам аз, една част е с гори и с огромни езера, а другата с чернозем, плодородна почва и равнини. Тук планини няма. За сметка на това има гъсти гори, като тази тук. Природата в Канада е много дива. Има огромни територии от земя, които са необитавани и недокоснати от човешка дейност. Затова има и много диви животни в тези гори, както и дори в самия град.
Обикновено, сега е 4 часа след обед, но обикновено животните излизат на разходка, излизат да се хранят рано сутрин или някъде около 7 часа вечерта. А на това място е пълно със сърни, има също така знак за това, че се срещат мечки, има и чакали, така че аз лично може би ще остана тук още не повече от половин час, тъй като наистина ме е страх да продължа надолу, особено на свечеряване. Тази горска пътека не е единствената в района. В момента няма тук други хора, затова и аз се чувствам не много сигурна на това място. Но в тази област има прекрасни, много красиви горски пътеки, които въпреки, че са в сърцето, в средата на дивата гора, Канада е направила така, че да се погрижи хората да могат да се докоснат до красотата на природата. Има пътеки, които имат страхотни гледки към езерата. Туристите имат възможност без пари да се насладят на всичко това, което виждате около мен. Остава още около 1,5 км до скалните образования, но тъй като вече започна да се стъмнява и да става късно, решихме да се върнем на това място с група от приятели, с кучета, така че да се чувстваме по-сигурни. Влажно и горещо е тук, въпреки че се намирам в самото сърце на гората. Манитоба е провинцията с най-топли, с най-горещи лета в Канада и с най-студени зими в Канада. Ако видео като това, което гледате в момента, ви харесва, не забравяйте да се абонирате за канала. Ние често импровизираме и без предварителен план попадаме на места и решаваме да ви направим очевидци на нашите малки приключения. Благодаря ви, че сте с нас! Това е наистина чудесен преход за начинаещи с разнообразен терен и обграден от красиви дървета. Пътеката е добре маркирана и се намира точно до магистрала 1. Преходът започва лесно, но след известно време ходене, корените на дърветата и скалите на места затрудняват придвижването. Хората често забелязват следи от мечки по пътеката. Следобедът беше горещ и задушен и решихме да отидем до езерото Falcon Lake. То е с дължина от 12 км, има кристално чиста вода, много риба, красив плаж и се посещава целогодишно. През лятото хората карат джетове тук, ловят риба или просто си почиват на плажа. Канада е на второ място в света по територия с най-много езера. Преди нея е само Русия. Като цяло, природата тук е впечатляваща и човек трудно може да остане равнодушен пред нея. Това беше всичко от нас за днес. Ако видеото ви е било интересно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала. Така наистина ни помагате. До скоро в следващото видео!